Днес е един много тъжен ден, защото още една красавица напусна списка на свободните жени. Семейство Иванови! Какво те престига? Приятели, пожелаваме ви много пътешествия, много забавления, много пътувания и да се обичате и да сте винаги заедно. Ева и Деян. От днес през годините ще живеете един за друг, един чрез друг. Един за друг ще бъдете взаимна опора, упование, надежда, осъществен идеал. От този миг, от днеска, вие вече сте законни съпруг и съпруга.